Дека носим и още. Сръбопужа. Синила от пича, следи от теглото. Нека спомен люти от ни на позор. Да висне толкова в нашия кръгозор. Нека не отрича историята. Века, нека е трагично името ни. Нека Белазица стара и нови батак в името наше твърлят своя брак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови, едините ститни по врата ни и още от комота стара. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи буди. Защото там не иде на връх планината, що небето синьо грефи с рамената и стига се някой ти, чудовен връх, покрит бели гости и с гърба пък. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкани има един спомен, има едно име, що вечно живее. И в нашата история, като легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама. И на клеветата струшава забъдна. О, Чипка! Три деня младите дружини как проку да брани. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпи ужасни, 12-ти път късти орди лазят по урлата дива. И те лаят стенат, и кръв я заливат. Бури, подир, бури, трояк сте трояк. Сюлейман безумни сочи върха с пръст пак и вика. Дърчете! Там усърайте! И ордите тръгват с викове сърдити. Викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик. Ура! И снов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви, пушкат отблъскват без сигнал, без ред. Всякой само гледа да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг мъртъв повече да положи. Пушкават екна, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е люд. Три дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда ни види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, качепа спартанци под скънта на Ксеркса. Да лазят и идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. И тогава с конето, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България, славрови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, песни и шумящи. Ау, геройски час, вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост от драг да измрът пред цяла вселенна на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е,
Яжде ни се зря, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всякото шапан. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска. И трупове мъртви хръкнаха завчаска. Къде му ни черни на черни рояк? Като уряц труп падат, като живи пак. И турците тръпнат, трупът не видели. В едно да се бият, живи умрели. И в боя се хвърят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди. И хвърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат, че харно се умира вече. Но вълни по-нови от орди дивашки. Гълтът потопяват орлака юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръб. И днес Йожд Балкан, щом буря се хваща, си спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. Браво!